Тъй като Кирил и Методий са висши византийски чиновници и тяхната азбука не се използва, не е ли по-разумно българската културна доктрина да набляга на учениците им, които създават настоящата ни азбука и извършват огромната част от преводната и развойна дейност под финансовата и административна опека на българския цар? Добре, че честваме византийците, те все пак са в началото на историята, но защо не наблягаме и честваме учениците и школата, която се заражда до България? Вие повтаряте в момента, господин Владимир, не ви знам фамилията, защото само така сте се подписали, една голяма статия, която публикувах на вечерието на празника, където казва, че трябва да се държим като един зрял народ и да честваме, даже скандала с Путин не беше използван, и да честваме тези, които са създали азбуката ни. А азбуката ни не е създадена от Кирил и Методий. Те имат огромна заслуга за пробива на триезичната догма и толкова. Кирилицата е създадена от Климент, Наум, Горас, Ангеларий. Българският народ го усетил това нещо и е създал култа към свети седмочислените. Като махнем Кирил и Методий, те са двама от седемте. Останалите 5 са истинските създатели на българската писменост и да не се нарича славянска. В никакъв случай. Славянска, и то с много условности може да се нарече азбуката на Кирил и Методий. Тая азбука е създадена пак на основа на един от българските диалекти, солунския български диалект, но остава и за другите славяни. Нагаждате малко там в Моравия, нагаждате и другаде, но не и в България. България тая азбука не минава. Не може. Тъпили сме, какво сме, не може да усвоиме, трудно ни се вижда. Та Климент създава нова азбука. Вероятно не сам. С помощта на брат си, той му е брат, роден брат, не брат само по монашество. С помощта на Горас, на Ангеларий, на Сава. Така че, Владимир, много сте прав.